Здравейте, приятели! Ето ни в петък с поредния епизод на канала ни Кралят на игрите в YouTube, за който ще съм ви благодарен, ако успеете да се абонирате, за да получавате всички видеа, които вече качихме и ще качваме за бъдеще. Благодаря на всеки един за всяко едно гледане, което правите в канала ни, и ви благодаря за подкрепата. Както ви обещах, днешната тема е доста интересна, доста дълга, доста широко дискутирана в последните 20-30 години и засяга една от най-болните теми за българските футболни запалянковци, треньори, футболисти, шефове и въобще всички свързани под някаква форма с българския футбол, а именно спорта в училищата и по-конкретно футбола в училищата. Тъй като аз живея вече 2-3 години в квартал Стрелбище и почти всеки ден ми се налага, прибирайки се или отивайки, излизайки от квартала, отивайки на работа или прибирайки се от някъде, да минавам покрай едно от най-реномираните и едно от най-новите училища в София, а именно Втора английска гимназия. Ми направи впечатление, че в двора на училището няма футболен терен, което за мен е абсурдно и не знам как да го коментирам. Изключваме дори тук, ако може да направим препратката, че англичаните са хората, на които и до ден днешен казваме откривателите на футболната игра. Та училище, което носи името Втора английска гимназия, Томас Джеферсън, ми се струва абсурдно да няма футболни игрища. Но е факт. Всеки, който не вярва, може да мине покрай гимназия. Тя се намира срещу небезизвестния софийски пазар Иван Вазов и може да го провери с очите си. Докато в училищата ни няма футбол, няма спорт, следващите Христо Стоичков, Георгия Спарухов, Начко Михайлов, Димитър Бербатов, Стилян или Мартин Петров, Любослав Пенев, Наско Сираков и така нататък, скоро няма да са на хоризонта. Нито скоро, нито в по-далечето бъдеще, нито никога. Защото тези хора са били открити именно когато техните бъдещи треньори са ги намерили на детски площадки, ритащи на улицата, боси, с парцалени топки, колкото и романтично да звучи това и така нататък. За жалост, явно в 21 век, в България, страна в която спорта винаги е бил на почет и най-вероятно ще остане на почет, въпреки че в последните години ние нямаме никакви резултати нито в олимпийските, нито в каквито и да било други спортове, с много леки изключения. Не мога да повярвам, че футбола и спорта като цяло са толкова занемарени на най-важното и на най-ниското ниво, там където белите нормалните държави започват да работят с децата си. Защото футбола, за който говорим в нашия канал основно, и спорта като цяло, са едно от най-лесните средства да държиш детето си имунизирано, да го държиш здраво, да го държиш в добър тонус, то да е енергично и да хаби адреналина си на правилното място. За жалост в 21 век, пак ще го кажем и доста често явно в този епизод ще използваме това словосъчетание за жалост. В 21 век в България децата предпочитат да са в наргиле бара, зад PlayStation-а, зад таблета на мама, зад личния лаптоп на тати или служебния и така нататък. За жалост все по-малко деца се виждат да ритат по площадките, да играят така както ние сме играли на много по-елементарни спортни игри, включително на гоненица, на федербал и така нататък. А докато децата на България, нашите деца, нашите брати и сестри, братовчеди и всякакви други роднини, близки, познати, са вкъщи пред компютъра или пак казвам пред телевизионната игра, пред телефона или каквато и да било друга модерна технология на 21 век, футбола и спорта за тях ще остават един мираж, едни неразбрани игри, едни неразбрани спортове, едно излишно потене, хабене и така нататък. Спорта учи, освен че изгражда имунитета на едно дете и освен че може да го закали, да го направи здравословно, стабилно и здраво, може да повлияе много и на неговата дисциплина, да му повлияе морално, духовно и психически. Не е случайно казва, че спорта учи на дисциплина и това е едно от най-важните неща, защото знаем в света колко много деца тренират и колко малка част от тях успяват да станат професионалисти и да стигнат до нивото, на което ние в момента да гледаме, да речем, Лионел Меси или Кристиано Роналдо, двама от най-великите футболисти за всички времена, и да се възхищаваме на тях по телевизора или на живо.
За жалост, темата наистина е доста дълга. Тук трябва да се отправи един задължителен призив към директорите на всички училища, към Министерството на образованието, към Министерството на спорта в лицето най-вече на министъра на спорта Красен Кралев. Ако трябва към министър-председателя Бойко Борисов, към президента Румен Радев, че българският спорт се нуждае от една революция и тя трябва да стане колкото е възможно по-бързо, по-скоро, за да имаме отново олимпийски шампиони, да имаме европейски и световни шампиони, да имаме деца, които да дават избор на треньорите да изграждат тези шампиони. Защото шампион се става, когато растеш, трудиш се, тренираш и се бориш в една голяма и конкурентна среда. Когато нашия шампион по борба стане първи на републиканско първенство, а в неговата категория има само 5 момчета, да речем, той няма конкуренция. Той може да стане един път, 5 пъти, 15 пъти, 20 пъти републикански шампион на България, но когато отиде на международните състезания, нивото там е друго, летвата рязко се вдига и, както виждаме и в последните 10 години, медалите ни в дори спортове, в които имахме огромни традиции като борбата и вдигането на тежестите, медалите са кът и започваме да се радваме на всеки бронзов, сребърен медал вече се приема като невероятен успех, а златните може да ги преброим на пръстите на едната си ръка. За съжаление, това е състоянието на българския спорт и за съжаление съм притеснен от най-вече от факта, че на родители, учители, директори, на ръководителите в клубовете, в Българския футболен съюз, в Министерството на спорта не им пука, че децата ни се интересуват основно от телефони, коли, които според последни статистика са едни от най-вредните за здравето ни, не само като изхвърляне на вредни газове в атмосферата, а и като застояване в тях, като това, че стават начин на живот и в един момент ти спираш да се движиш свободно. В крайна сметка човек е създаден за да ходи, затова има два крайника наречени крака. А ако той успява да ги приложи и в спорта, под каквато и да е форма и в какъвто и да е спорт, пак казвам, ние говорим основно за футбол, ще бъде още по-добре и самият човек ще се чувства много по-добре. Така че, надявам се, това не е нападка специално към втора английска, просто оттам минавам всеки ден и ми направи впечатление, пак казвам, гледката на празния двор в момента, на който има едно баскетболно игрище, волейболно игрище, на които между другото също, когато съм минал рядко, съм виждал деца да играят нещо организирано и различно от това да се целят с топката или да си говорят просто. И няма футболно игрище. Без футболни игрища и без футбол в училището, още на първи, втори, трети, четвърти клас, 7, 8, 9, 10 годишна възраст. Следващите големи футболисти, български, които вече изброих, ще са много, много, много напред в бъдещето, когато дори ние сигурно няма да сме, няма да имаме шанса да ги видим. Това е, не искам епизод да става доста дълъг. Още веднъж благодаря ви. Ще ви помоля да сте по-активни с предложенията за теми, тъй като съм сигурен, че има много теми, които пропускам, подготвяйки се за видеята и епизодите, които правя. Надявам се все пак да ви харесват. И ще заключа с това, че пожелаваме си съвсем скоро да видим новия Стоичков, новия Бербатов, новия Гунди, новия Начко Михайлов, новия Наско Сираков, новия вратар Боби Михайлов, който да спасява дуспи на световни първенства и така нататък. Но пак последен призив отправяме. Това ще стане само когато родители, клубове, училища, Министерство на спорта, Български футболен съюз работят заедно, работят в една насока към това децата да тренират не само футбол, а какъвто и да е било друг спорт, дисциплинирани са и се учат да обичат играта, която, спорта, който спортуват. Това е от днешния епизод. Пожелавам ви приятно гледане на мачовете, които започват след 25 минути открива се с мача Локомотив Пловдив Етър. Късния мач днес от 9, Левски Лудогорец. Приятни емоции с българските мачове, които се завръщат. И в понеделник очаквайте поредния ни интересен епизод, а в следващата сряда, живот и здраве, ще направим обзор на целия първи кръг, който ще е изминал до тогава. Надяваме се всичко да мине нормално, пак казвам, на кръга в А група, на рестарта на мачовете. И така,
Пожелавам ви лека вечер и приятни футболни емоции с българския футбол, който завръща на нашите екрани български любители на футбола.